Уважаеми дами и господа, скъпи ученици, в този съдбовен за България ден, 19 феврари, пред този паметен знак ни събира отново общото желание да почетем паметта на апостола, апостола на свободата Васил Левски. Няма родолюбив българин и няма наш сънародник, който да не е изпитвал искрено вълнение в душата си, синовна гордост и възхищение в разума си, заставайки пред портрета на Левски. За Левски много е казано и много е написано. Още преди ученическата скамейка ние вече сме закърмени с бунтовната биография на апостола. В детското ни съзнание вече е запечатан описанието на безсмъртната Вазова творба. Разсреден, тъмък и строен, очи сиви, почти сини. Той е свещен, неподражаем и недостижим. В колективното ни национално съзнание образът на апостола е най-силен, най-траен, най-непротиворечив. Образ чист, свят и неопетнен. Стихотворението Обесването на Васил Левски ще чуем в изпълнение на Тодор Радославов Ценов, ученик от СОУ доктор Петър Берон. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, над чий гроб там тъй грозно грачиш. Ох, зная ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там, близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, викрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Драги съграждани, днес, когато България е част от голямото европейско семейство, сме длъжни да преосмисляме и преоткриваме високите, хуманните идеали и неопетнените демократични ценности, завещани от апостола. Те са нашата национална същност и безусловното ни основание за самочувствие на европейски граждани. Защото саможертвата на Левски е неотразимо свързана с европейските идеали на свобода и напредък, за човеколюбие, национално достоинство, за равноправност на всички човеци и народи. Днес и завинаги Левски ще бъде личен идеал за всеки честен, мислещ и просветен българин. Идеал, който възпитаваме децата си. Идеал, който е ориентир за мислите ни и мяра за делата ни. Нека се гордеем и нека помним, че тази светла и героична личност е посещавала и нашия край. През 1871 година, по време на коледните празници, 24 и 25 декември, апостолът пребивава в село Червен бряг. На следващия ден минава и през село Телиш на път за Плевен. Ето защо казваме, че едва ли има кътче в България непознало безстрашните стъпки на дякона. Едва ли има български дом и доролюбиво българско семейство, безразлично към святото дело и безсмъртието на Васил Левски. Нашето присъствие тук днес
е доказателство, че нито времето, нито забравата ще заличат спомена за делото и саможертвата му. Защото безброй са мъжете загинали в името на свободата, но един е нейният апостол и той е Васил Иванов Кунчев. Песните «Топчето пукна» и «Къде си вярна ти, любов народна» ще чуем в изпълнение на група «Белчевите ергени» при Народно читалище «Светлина» 1999-та с ръководител Костадин Белчев. Съпричастни са и децата от детска градина от Езезора. Ето тази наша малка изпълнителка, Адриана Петрова, ще каже стихотворение за Васил Левски. Васил Левски. Бабе, кой е този синов герой? Левски мило братче се нарича той, в робство и неволя, веден се е родил, но сърца пораснал малкия Васил. Ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора с верове орли. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, смелостта на Левски да добиеш ти. Уважаеми дами и господа, давам думата за слово на господин Мирослав Манов, заместник кмет на община Червен бряг. Скъпи съграждани, преди 142 години България загуби своя син Васил Левски. Днес тук, пред тази паметна плоча, ни събира преди всичко чувството на благодарност и признателност.
Днес си припомняме защо този ненадминат своето величие българин посвети живота си на Отечеството. Стори го, защото вярваше. Вярваше в промяната. Вярваше в упоритата последователна работа, която рано или късно ще донесе до добро бъдеще на народа ни. И не просто вярваше, а вярваше напред, показвайки пътя. Нито за миг Левски не допусна незгодите да посеят в ума и душата му отчаяние и безверие. Въпреки трудностите, основното кредо на апостола бе доверието в способностите на българския народ. Няма друг деец в хилядолетния път на историята, чието име да излъчва толкова много и така силна позитивна енергия, да носи толкова светлина и вяра на българите, както в националното им добродетели, така и тяхното бъдеще. Уважаеми дами и господа, Васил Левски не завеща своята визия за България. Тя бе резултат от политическа зрялост, вроден демократизъм и отдадено родолюбие. Ние трябва да изработим, да изковем нашата, днешната визия, а ако говорим за национален идеал, ако новото време иска нова национална кауза, то тя се крие именно в нуждата да създадем една модерна, развита и способна държава. Нека заложим онези основи, върху които да изградим нашия европейски успех. Мечтата на апостола да бъдем равни на другите европейски народи може да има своите конкретни измерения. Трябва да работим неуморно и отговорно, да подкрепим подготвените, можещите и знаещите. Днес почитаме безсмъртното дело на един смъртен човек. Безкористната саможертва на Левски ще пребъде във времето. Поклон пред апостола на свободата. Да помълчим минута. Да коленичим пред делото и саможертвата на апостола. С другата вяра, която носим в сърцето си, с пламъка, който гори в очите ни, когато застанем пред портрета на Левски, с това в днешния ден да запомним, скъпи съграждани, вярвам, че всеки ще открие в Левски онова, което ще иска да предаде на децата си, на идните български поколения. Дали освободителните му идеи, дали неговото човеколюбие, или пък цялостното обаяние на неговата изключителна личност. Благодарим ви за съпричастността да бъдем заедно днес, за да се поклоним пред саможертвата и величието на апостола. Дълбок поклон пред паметта на апостола и нека пребъде България в мир и благоденствие. Венци и цветя ще бъдат поднесени от народния представител инженер Пламен Тачев. Председател на Общинския съвет Червен бряг, господин Георги Георгиев. От кмета на община Червен бряг, господин Павлин Филевски. Венци от политическа партия ГЕРБ. Цветя от Общинския съвет на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. Цветя от целодневна детска градина Бодра смяна и Обединени детски заведения Зора. От основно училище Христос Мирнински Червен бряг. От
Търговска гимназия Васил Априлов, Червен бряг. Цветя от основно училище Отец Паисий, село Радомирци. Цветя от професионална гимназия по механична електротехника 9 май, Червен бряг. Цветя от народно читалище Никола Йонков Вапцаров, 1908, град Червен бряг. Цветя от народно читалище Светлина, 1999, Червен бряг.